И здравейте, драги зрители на YouTube and VBOX. Аз съм Стани Симеонов и с мен е Скот Крафт. Днес ще ви представим в PvP България нашата къща. Ето, в PvP България сме. И Скот Крафт, кажи какво си намислил този епизод да правим. Този епизод, потом първо ще ви покажем нашата къща. Ето нашата къща, която се намира във въздуха. В честовете има неща. Ето, Различни. Тук сме си направили нещо като стълбичка. ето тук. Тук ни е ресторанта. Направили сме си VIP маса. Тук е нашата стаечка, в която спим. Вижте. На третият етаж ни се намира нашата така наречена стая за отвари, в която я направихме вчера. Ето морковите, тези неща. Сега ще правим градинка. Сега този епизод сме се заели да правим градинка. Тук, От тук сме започнали. Чакай, да си слухам с моя глас. Той да се изфука. Нека го избутаме, така. Да не пречи. За малко да забравя да ви покажа нашата придобивка, която си я криеме долу. Айде покажи на зрителите. Там. Тук ни се намират конете. Кажи къде беха, защото аз забравих. Ето там. Само че ние сме ги скрили така под земята, за да не ги види никой. Ето, почнаха и те да викат, се мръщат, защото сме тук. Ето ги. Ето това, чакайте. Ето това е моят кон. Ето ни. Това е неговото конче. И с тези кончета ходим на път, за да търсим и какви ли ти не други неща. Или така просто на разходка. Конете отново от вчера ги имаме. Пък къщата, това ни е трета къща подред. Започнахме да я... Първата къща я направих сам, след това дойде Скот Крафт с мен. Аз го доведох до къщата, което ни отнеме най-малко 1 час да стигнем до нашата къща. След това някой ни намери къща и ни я разруши. И се взехме да я направим тази къща под земята. Имаше много честове. Тогава бехме извиращи от айтеми, които са много добри. Но и тогава ни ограбиха. И най-накрая решихме да си направим къща, която е във въздуха. Забележете, VBOX и YouTube, първо отгоре на земята, после по земята, после във въздух. И във втори епизод ще започнем да правим градинката. Сега само информация за нашата къща. Сега ще ви покажа старите ни къщи. 2. Трябваше да си взема кончето, ама по-бързо, няма нищо. Скот Крафт, ела тук да ме заведеш. Не, аз намерих пътя, майче. Ако не, ще дойдеш. Не, това не. Майче, това е пътя. За мен гадното
в PvP България най-ганто е, че няма единствено телепорт. Аз попитах Онера защо няма и той каза, защото има повече грифане. Но тъй като е направено с ако беше направено с телепорт, то ако е с стъпа А, то кой идиот ще приеме някой, който не познава да го телепортне? Ако е с стъпа, разбирам. Имаш такива сървъри, но все пак. Така, тук ни беше старата къща. А! Ферма за кучета. Нашия старни. Е, Две кучета да направи цяла... фамилия. Осинових си 2 кучета и почнах да ги Станаха 30. развивам и станаха 32 кучета. Тук беше първата къща. Колко беше развъд? Спря ми храната. Ще ви го покажа набързо, защото времето ми изтича. Тук сугадирах тези 32 кучета. Като за начало 2 кучета ги държах в къщата, после ги складирах тук, защото станаха твърде много. Тук беше... Моите беха 2 кучета, стани развъди цяла фамилия. Тук Скот Крафт се е решил да се полигави и си е написал името Дипажо. Но не се е получило, като гледам. Тук ни беше градинката. От тази страна беше пълно с акациеви дървета. Ето ги. Тук ми е басейна, гледате от части. Имахме тук и басейн, но вече той е в части. И така беше първата къща. Но след това погледнахме нагоре и видяхме, ето, и сега май се вижда леко, купчета, и това беше на този, който ни е ограбил. Ограбихме го и него, и след това се заселихме близко до тази къща. Ето тук. Подземна къща, която има да слизаме. И то е доста. Тази къща я правих... живяхме в тази къща в продължение на 2-3 седмици. Ето, тук беше стаята за отвари, но вече няма нищо. Стана жива банята. Тук беше всичко за дини и за тикви. Тук беше апчентинг тейбъла. Тук стаята за глави. Тук ни беше огромната градинка, но както виждате няма нищо в честа. И в него няма нищо. Скот Крафт, както казва, туалетната явно ни се запазила. Да я видим. Епа, запазила се и тя горе-долу. И така, зрители, се разделяме с първия епизод от Minecraft PvP България, в който ви дадох информация за нашите къщи. Довиждане!